Абсолютно. Профилирането на потребителите в социалните мрежи все повече се използва за различни маркетингови, а дори и за изборни кампании. Така, как специалните алгоритми търсят определени профили и могат ли тези данни да станат обект на някакви манипулации, да речем политически манипулации? Славена Ангелова разговаря с Георги Янков, доктор по бизнес психология в Съединените американски щати. Изкуственият интелект и машин лърнинг алгоритмите започнаха да се използват за профилиране на потребителите и избирателите след 2010 година и сега все повече се използват за търсене и оценка за кандидатите за работа. Какво представляват тези алгоритми? Това са статистически алгоритми, които са разработени на база големи извадки от потребители, избиратели, и с статистически методи се извеждат зависимости между поведение, настроение на избирателите, това, което харесват, и се предсказва се какво биха направили. Тоест, опитва се да се даде информация на корпорациите и на организациите, за да управляват по-добре своите потребители. Тяхното ползване нарушава ли неприкосновеността на личните данни? Това е най-големият проблем в момента, особено след въвеждането в законност на GDPR, Европейския регламент за защита на личните данни, който е много стриктен и задължава компаниите да връщат информация за това как използват личните данни на потребителите, как ги съхраняват и ако не ги ползват активно, да ги изтриват. И всеки има от нас има право като граждани на Европейския съюз и живеещи в Европейския съюз да поиска, да кажем, от Facebook или от Google да изтрият определени лични данни за тях от системите си. Но аз, като живееш в щатите, нямам право да поискам от Google да го направи в щатите, защото не съм под юрисдикцията на Европейския съюз в щатите. Нищо, че съм гражданин на Европейския съюз там. И тук се получава сблъсък между интересите и законодателството на Европейския съюз и на американските корпорации. Разкажете малко повече за примера с политическия скандал около Cambridge Analytica и обвиненията за манипулиране на кампанията за Brexit. Познавам човекът, който съставя алгоритмите за Cambridge Analytica. Той е поляк, компютърен инженер, но и психолог. Хората, които съставиха, нали, образуваха Cambridge Analytica, не са пряко свързани с него, но те злоупотребиха с неговите алгоритми. Неговите алгоритми бяха за предсказване на различни нагласи от лайковете във Facebook. Но това може да се направи само от психолог, защото компютърните инженери, които правят тези алгоритми, искат да класифицират всички хора, но те не са психолози и биха ни класифицирали на база на такива характеристики, които не са важни. Но алгоритъмът ще работи. И няма гаранция, че ако съберат 1 милион човека, друга извадка, алгоритъмът ще работи пак. Cambridge Analytica излезе от релсите, защото беше управлявана не от учени, а от бизнес, само чисто финансови нужди. Има ли начини за защита от манипулации и зловредни дейности чрез метода на машин лърнинг алгоритмите? Да, работи се по въпроса. Даже българин разработва в момента алгоритми за защита от манипулации. Българите, ние тук в момента имаме този уникален шанс, защото имаме добре развита софтуерна индустрия за стартъпи, които да помагат на западните компании да разработват по-честни алгоритми или алгоритми, които няма да навреждат на правата на хората.